едно ново начало, съвсем спокойно можем да кажем, на едно ново изложение, което ще намери своето бъдеще, защото тук са технологиите на бъдещето. Госпожи и господа, вие присъствате на официалното откриване на конкурс изложение Младежко техническо творчество Горна Оряховица 2016. Както вече споменахме, наши официални гости са представителството от община Горна Оряховица в лицето на кмета инженер Добрев, неговите заместници госпожа Кушева и господин Георгиев. Благодарим, че тук присъства, тъй като говорим и за образование и за потребности образователни, госпожа Розалия Личева, началник на регионалното управление на образованието в Велико Търново. Господин Антонов, заместник председател на Федерацията на научно-технически съюзи, не го виждаме, но може би тук. Благодарим ви, че се присъединихте. Професорите Георги Попов, Технически университет София, професор Ангел Димитров, Технически университет Варна, Георги Тодоров, Великотърновски университет, доцент Стефан Иванов, Технически университет Габрово, доцент Йордан Василев, Университет за национално световно стопанство София, инженер Петко Сираков, бивш председател на научно-техническите съюзи, инженер Боряна Кармонова, изпълнителен директор на фундация Еврика, професор доктор Павлина Николчева, Технически университет София. Благодарим ви на всички. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми господин Велев, скъпи участници и гости, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в Горна Оряховица. Днес даваме старт на събитие, събрало млади и талантливи хора от цялата страна. Поставяме началото на един научно-технически форум, какъвто не е реализиран в последните 25 години. Като горнооряховчанин, аз съм горд, че след 91 години от откриването на първия международен мострен панаир, градът ни отново е първият инициатор в организирането на техническо изложение, този път събрало младите технически умове на България. С домакинстването на този първи по рода си в страната форум, община Горна Оряховица за пореден път доказва, че младите хора са наш приоритет. Аз искам да благодаря, след като вече е факт и ще открием този форум, искам да ви споделя, че това е първата крачка към приобщаване на младите хора към техниката и към точните науки. Уважаеми граждани и гости, младите хора, които са вътре на щатното ви очакват. Те желаят да ги разпитате, да обяснят какво са създали, какви планове имат за бъдещето. Чакат ви, а аз от мое име и от името на инженер Камен Коцев ви обещавам, че до година това изложение ще бъде международно. Благодаря ви за внимание. Здравейте, откъде сте и какъв е този картинг? От ПТГ Васил Левски, град Горна Оряховица. Картинга е от правене в училището. Повечето неща, които се личат, всичко е реконструирано. Като двигател, трансмисия, спирачки, всичко е правено в училище. Както виждате, двигател е сменен от мотор МЗ 125 кубика. С преправен азпух, трансмисията е правена да може да се пали и сменят скоростите по време на движение. Също така прибоядисане като цяло. Ами този мотор коя година е? Този мотор е около 80-те години производство. Отново ли е реставриран от вас? Да, всичко е реставрирано в училището. Състоянието, което дойде в училище, беше много лошо. Както виждате, всичко е прибоядисано и е направено както трябва. Стремим се към оригинален вид. В движение ли е в момента? Да, и картинга и мотора са в движение в момента. Благодарим.
Добър ден! Добър ден! Как се казвате? Александър Кръстев, работя в Институт по системно инженерство и роботика. Ще ви представя хуманоидния робот NAO. Той се използва за деца с проблеми в развитието. Разработваме различни проекти с този робот. Децата имитират движенията на робота, с което подпомагаме тяхната двигателна активност и подпомагаме социалното им развитие. Ясно. Използва ли се на много места? В смисъл, има ли употреба в момента? Използване масово, дори в много училища в Съединените щати, в Великобритания е използван за обучение на деца и на ученици. Добре, благодарим ви. Добър ден, представете ли се? Добър ден, ние сме отбора на професионална гимназия по компютърни системи и технологии от град Правец. И това тук е нашия скромен щанд на разработките на нашите ученици от клуба по роботика и от разработки, които са ги правили по време на учебните занятия. Може ли ни кажете нещо повече за тези проекти и роботи? Роботите са разработени от учениците. Това тук е първия робот, който представлява мобилен робот, който се управлява чрез Bluetooth през персонален компютър или лаптоп. Има вграден сонар, който сонар изпраща информация към компютъра и там съответно потребителя може да визуализира. Има възможности за дистанционен контрол, може да демонстрира. Съответно червената линия, която е на екрана, показва на какво разстояние е обекта. Другата разработка е интелигентен паркинг, който съответно управлява, менежира потребителите си чрез RFID и светодиоди, които могат да окажат съответно къде да си паркира автомобила потребителят. Здравейте, как се казвате? Здравейте, аз съм Деница Милчовска и съм от професионалната гимназия по ядрена енергетика Игор Курчатов от град Козлодуй. Ще обясните ли накратко какво е това, за какво служи, има ли приложение в живота и ежедневието? Разбира се, това е една схема на слънчев дестилатор. Тук може да видите и модела. Той се състои от съд, който е с прозрачно покритие, през което може да влиза водата. Отдолу имаме един съд, който е черен, за да може да привлича слънчевите лъчи. Представете си, че има вода. Когато слънцето напече тази вода, тя се изпарява. Капките се стичат по уличетата, които са свързани с маркучи. Тези маркучи отиват в съда, в който е дестилираната вода. Тя е готова за пиене. Съда може да се използва и при други случаи. Разбира се, когато имаме нужда, не е само такъв макет. Може да се оголеми и да се използва практически. Здравейте, аз съм Никол Маркова, а моята паралелка е очна оптика от Ломоносов в София. Ние изучаваме човешкото зрение, занимаваме се с направата на най-различни очила и също така дефектите на човешкото зрение и коригирането на човешкото зрение. Тези очила, които виждате, са изцяло изработка от нашето училище. Тези са ръчно изработени, тези на безшаблонен автомат, а тези на шаблонен автомат. На шаблонния автомат се изработва един пластмасов шаблон, по който се прави самата леща. Здравейте, аз съм Стилияна. Сега ще ви покажа оптичните дефекти на човешкото око. Това е леща, която представлява око без никакъв оптичен дефект. Тя фокусира лъчите. Лъчите се фокусират върху ретината и се вижда всичко ясно. Няма размазни, няма дефект. Това е леща, която представлява дефектът късогледство. Образите от по-далече не се виждат ясно, защото образът се фокусира пред ретината. Затова се слага отрицателна разсейвателна леща, която разсейва лъчите и ги кара да се фокусират върху ретината на окото. Това е леща, която показва далекогледство. Образите, които се намират на по-близко разстояние до окото, не се виждат много ясно, защото лъчите им се фокусират след ретината. Затова се слага положителна събирателна леща, която събира лъчите и те се фокусират точно върху ретината. Здравейте! Можете ли да се представите откъде сте и да обясните повече за това, което представяте?
Здравейте, казвам се Антон Анчев и съм управител на клуб Роботи Бяла. Клубът представлява неправителствена организация, която включва в себе си ученици от Средно училище Панайот Волов, град Бяла. Клубът е създаден миналата година и има за цел да популяризира роботиката, автоматиката и компютърните системи след подрастващото поколение, по-младите хора, като това стане под формата на игра. За целта са разработени различни роботизирани системи, някои от тях са състезателни, други са обучителни, трети системи имаме и за така наречените Internet of Things, умни къщи, интернет на нещата. И целта е максимално младите хора да разберат, че това нещо не е толкова сложно, много е интересно и най-вече има изключително богато приложение и най-вече ако стане професия е много високо платена. Това, което виждате в момента е робот, който се движи по линия и е управляван от сензори. Сензорите са като очи, възприятия. Те следят черна линия върху бял фон и подават информация към двата мотора на робота, така че те да държат винаги робота по средата на черната линия. Програмата, която управлява робота, се пише на език за програмиране C. Тя е доста сложна, включва в себе си математика, включва така наречения пропорционално диференциален закон за управление на роботизирани системи и целта е робота да измине определеното разстояние за възможно най-кратко време. Имаме рампа, която отчита времето. Това е състезание, което е част от международно състезание. Ние, понеже участваме в международни състезания, трябва да се съобразяваме с техните дисциплини и това е едно от 12 международни дисциплини, които са по международните състезания по роботика.